Надявам се шорта да ви хареса. Изоставиха ме фейса и цвета ми, защото спрят с акаунта ми каквото искат. И да, изтеха акаунта. Но ако пак дойде акаунта, да се остане за тях. Мен не ме интересува. Айде да ги набия малко тези, да стигнем 1000 абоната. Моля ви хора, вярвам в вас и